Пътят от невъзможното до възможното. Вдъхновение или дисциплина? Кога за последен път се изумихте от собствените си способности? Знаете ли, неотдавна ми попадна една моя тетрадка по литература от 7 клас. Разгръщам я с любопитство. Зачитам се и неусетно се увличам. Няколко страници по-късно се улавям, че чета собствените си ученически работи с истинско удоволствие. Мисля си, наистина ли аз съм писала това? Вие сте с възможното невъзможно. Вдъхновяващи истории за ученето, сугестопедията и човешкия потенциал. С вас е Йорданка Иванчева и бих се радвала да поразтопим заедно границите на невъзможното. Тетрадката бях разработвала теми по литература. Спомням си, че тогава, както и сега, обичах да чета книги. Беше ми интересно да вниквам по-дълбоко в тях и сама да търся смисъла зад думите. Някои от съучениците ми четяха литературните анализи на видни академици, но мен те никак не ме привличаха. Бяха ми сухи и непонятни. Разработването на теми не беше лесна задача, но на мен не ми тежеше. Четейки работите си, съзнанието ми изплува споменът за моята учителка по литература. Името й е избледняло в паметта ми, но образът й е все така жив. Благо лице, топли кафяви очи и кестенява коса. Елегантна, излъчваща любов и мекота. Понякога четяхме темите си на глас пред целия клас. Спомням си, че тя с искрен интерес ме канеше да прочета своята работа. Вероятно и беше любопитно какво ли съм написала този път. Искрено се радваше на работите ми. Виждал го в очите й. Чувствах се прекрасно в нейните часове. Нейното отношение ме подтикваше да влагам допълнително усилия, да се старая да се справя възможно най-добре. И макар да не си спомням вече името й, в душата ми и до ден днешен живее чувството, което тази жена остави у мен. Аз съм благодарна, че животът ме срещна и с други учители, които ми станаха любими. Всеки по своя си начин. Сега ще спомена само някои от тях. В Американски университет в България, където учих журналистика и масови комуникации, имах немалко прекрасни професори. Един от тях, Робърт Каън, бе човек с богат практически опит в областта на рекламата и изключително благоразположен към нас, студентите. Неговите лекции бяха увлекателни истории от личния му опит, които неусетно, но сигурно ни водеха към конкретни изводи, заключения, принципи. Слушах го с увлечението, с което слушах приказки, като дете. Да пропуснеш негова лекция си беше голяма загуба. Всъщност, нямам спомен да съм пропускала негова лекция. И знаете ли, дори неговите изпити ми носеха радост. Те бяха въз основа на онези ярки истории, които разказваше в часовете си. Също в университета имах и незабравим професор по английски. Една дама на име Санди Фойнстейн, нюйоркчанка, която беше бликащ извор на енергия, с непринуден, силен смях и също така непринудени приятелски отношения с студентите.
Тя ми даде най-стабилната основа за най-различни писмени работи, което бе изключително полезно през цялото ми следване. И до ден днешен, когато пиша, често сякаш чувам нейните напътствия. Но на времето трябваше доста да се потрудя. Първата ми писмена работа при нея трябваше да я редактирам многократно. Направо безкрайно ми се струваше тогава, докато се получи нещо приемливо. Когато видях първите й коментари, изпаднах в малък шок. Та си мислех, че мога да пиша сносно. Прочетох ги отново и видях смисъла във всеки неин коментар и във всяко следващо пренаписване на работата. А нейната широка, щедра усмивка ми даваше увереност, че ще се справя. С всяка следваща работа ставаше по-лесно. Тя ме научи да излагам ясно и конкретно идеите си и да стоя далеч от неясни обобщения. Научи ме, че нещата не стават непременно от първия път и си струва да опитваш отново и отново. Научи ме и да се усмихвам по-често и да се смея на воля. Едва ли мога да си помисля за нея, без да се усмихна. И така, кое беше общото между тези мои трима преподаватели? Всеки един от тях гореше в това, което правеше. Обичаше ученето, обичаше да преподава. Всеки един от тях се отнасяше топло към мен и с уважение. Аз имах абсолютно доверие в тях. В моите очи те имаха висок престиж. Нито един от тези преподаватели не премахна усилието. Просто усилието не се усещаше като тежест. Всички те обаче премахнаха страха и го заместиха с любов, благоразположение, доверие. Вярваха в мен. Вярваха, че мога повече. Вдъхновяваха ме с личния си пример и с отношението си към мен самата. И това вдъхновение водеше със себе си желанието да откликна на тяхното доверие, на тяхната вяра в мен, да опитвам отново, да се стремя по-високо, да се проявя по най-добрия начин. Те ме караха да постигам повече, отколкото предполагах, че мога. Ето как вдъхновението доведе със себе си дисциплината. И може би именно така започва пътят от невъзможното към възможното. А какво всъщност значи думата дисциплина? Обикновено, когато чуем дисциплина, си представяме най-вече самоконтрол, строгост, правила, ограничения, принуда и в един по-положителен смисъл последователност. А искате ли да надникнем откъде произлиза тази дума? Сега това, което ще чуете, може малко да ви изненада. Коренът на думата дисциплина идва от латинския глагол discere, който означава уча се, научавам. На италиански този глагол звучи като discere и означава разпознавам. Подобно на английския си братовчет discern, който значи забелязвам, съзирам, разпознавам. От discere произлиза discipulus на латински, discipulus на италиански и disciple на английски. Всички те означават ученик, последовател. А самата дума дисциплина – обучение, учение, възпитание. В днешно време думата дисциплина все още се използва, макар и по-ограничено, в оригиналното си значение. Например, можем да кажем
математическият анализ е една от най-сложните дисциплини в университета. И така, интересно как се стига от първоначалното значение, наблюдение, учение и наука до съвременния смисъл на строгост, самоконтрол, ограничения, правила, принуда. Сигурно няма да сме далеч от истината, ако предположим, че самият процес на учене дълги години, даже столетия, е съпътстван от строгост, контрол, ограничения, принуда. До такава степен, че се изкривява първоначалният смисъл на думата дисциплина. Но дали това е единственият, дали това е най-правилният подход към ученето? Когато се роди моята дъщеря, в мен, разбира се, се засили интересът към хуманната педагогика. Запознах се по-отблизо с валдорфската педагогика, дори имам малка практика в валдорфска градина. Проучвах и слънчевата педагогика и насоките на учителя Петър Дънов за образованието. А един ден открих нещо забележително. Метод, за който дори не предполагах, че съществува. Скоро след това, малко неочаквано за мен самата, се пуснах професионално в ролята на преподавател по английски по метода сугестопедия, създаден и завещан ни от професор доктор Георги Лозанов. Всички тези педагогически подходи си приличат в известна степен. Те имат общи, основополагащи ценности, макар и всеки да има свой собствен почерк и специфична ежедневна практика. Една от тези ценности, която ги обединява, е идеята за свободата. Свободата на децата в детската градина, свободата на учениците, свободата на преподавателя да претворява учебния процес по свой автентичен начин. Свободата на порасналите вече курсисти да участват в учебния процес по естествен за тях начин, без принуда. Дори свободата на хора на своите 60, 70, 80 години да се почувстват отново спонтанни като деца. Имах една курсистка, която казваше: много обичам да идвам тук, защото се чувствам като дете. А няма да забравя и един курсист, който беше над 60 годишен, мисля. Висок, снажен, сериозен господин, който към края на курса рязко се преобрази, поне като поведение в курса. Сякаш изведнъж започна да се проявява спонтанно, с радост. Избираше си ярки аксесуари за ролевите игри, говореше на английски уверено, без страх и импровизираше с замах, точно като децата. А за мен бе трогателно и радостно да го наблюдавам. Може би се питате, а какво става с дисциплината при такава свобода? Действително, това е особено красива и парадоксална тема в сугестопедията. Парадоксална на пръв поглед. Свободата е вторият от 7-те закона на сугестопедията. След любовта. Доктор Лозанов казва, че класическата дисциплина, наложена с сила, свива ума, предизвиква стрес и блокира паметта. Ако в традиционното училище думата дисциплина често се свързва с принуда, седене мирно, мълчание и страх от наказание, то в сугестопедичната стая курсистите, било то възрастни или деца, имат свободата да се движат, да се смеят, да грешат и да се изразяват спонтанно. Парадоксът е, че когато отпадне натискът, изчезва и нуждата от бунт. Дисциплината не се налага от преподавателя, а се ражда естествено в групата, като взаимно уважение. В сугестопедията ученето се случва на различни нива, както на съзнателно, активно,
така и на периферно или пасивно, за да се отключат резервите на ума, т.е. да постигнем състояние на хипермнезия или свръхпамет, е необходима среда на психорелаксация и радост. Когато човек е погълнат от играта, изкуството и забавните ролеви игри, неговото внимание е максимално фокусирано. Това е тъй наречената вътрешна дисциплина на интереса. Ти си толкова увлечен в процеса, че умът ти без напрежение, а естествено с лекота, остава концентриран и усвоява огромно количество информация. Как мислите, възможно ли е първокласниците да усвоят качествено материала за първи и втори клас в рамките само на една година, без умора, без домашни, учейки един ден по-малко от другите и ходейки с радост на училище? Възможно ли е човек да проговори нов език за 25 дни, без домашни и без умора? Може би ви звучи като приказка, но това са реални постижения в сугестопедията, при това още през 70-те и 80-те години на миналия век. И така, виждаме, че съществуват фини връзки между вдъхновението и дисциплината. А дали могат едно без друго? Може ли дисциплина без вдъхновение? Защо не? Но дисциплина без вдъхновение е като слънчев часовник, тъмна стая. Часовникът е съвършен и точен, но липсва светлината, за да проработи. А може ли вдъхновение без дисциплина? Тук взимаме дисциплина в смисъл на наука или последователност. Вдъхновение без дисциплина е като да носиш брашно в скъсан чувал. Каква полза ще принесе брашното паднало на земята? Значи и вдъхновението и дисциплината са много необходими, за да изведем една идея до реален резултат. Въпросът е как да стигнем до удивителен резултат. Дисциплината в смисъл на наука, на последователност, на ритъм дори, би ни помогнала да постигнем най-доброто, на което сме способни. Най-доброто, на което сме способни на дадения етап от развитието си. Но вдъхновението би могло да ни изведе на съвсем друго ниво, в съвсем друго измерение на нашите способности. На нивото на нашите скрити резерви. И тогава ние можем да разкрием нашия скрит потенциал. Тогава можем да надминем себе си. Да постигнем това, което сме считали за непостижимо. Тогава можем да изумим самите себе си. Ако се заслушаме в думата вдъхновение, можем да чуем в нея вдъх и нов. Значи, вдъхвам новото. А етимологията на вдъхновение ни отвежда към идеята за вдъхване на дух, живот, сила. А откъде идва вдъхновението? Тук бих се обърнала към един от най-мъдрите духове, стъпвали на нашата планета – учителя Бенса Доно. Ето няколко дълбоки мисли от него за вдъхновението. Истинският поет пише всякога по вдъхновение, което иде от висшите светове. Душата на човека е потопена в тия светове
и оттам черпи своя живот. Зад всяка музикална творба се крият възвишени същества. Те вдъхновяват музиканта и направляват неговата мисъл. Добрият музикант или певец се свързва с напреднали музикални същества от другия свят. Тия хубавите мисли, които по някой път ви идват и ви вдъхновяват, за които вие сте готови да се жертвате, ония хубавите желания, за които вие сте готови да се жертвате, той е Бог. В тия желания, в тия мисли е Бог. Значи, вдъхновението не е просто човешка емоция или психологическо състояние, а е жив, съзнателен мост между човека и божествения свят. Той е проява на висшата реалност и на скритото в самия човек божествено, гениално начало. Вдъхновението е това, което ни окрилява и ни издига в полето на нашия неосъзнат все още потенциал. То реално разширява границите на възможното. А дисциплината ни помага да стигнем на практика до тази новооткрита територия. А представете ли си сега, ако и в най-обикновеното училище се обръщаше поне толкова внимание на вдъхновението, колкото и на дисциплината? А ако традиционната дисциплина се преобразува в дисциплина на интереса, в дисциплина вкоренена в любовта, как би изглеждало ученето? Как биха се развивали децата? Как биха се чувствали? Какви постижения биха имали? За необикновеното учене, за този вълшебен свят на сугестопедията, ще продължим да си говорим и в следващите епизоди. Аз съм убедена, че вдъхновението не е резервирано само за артистичните занимания, а е нещо, което може да обогати и укрили всяко нещо, с което се захващаме. В коя ваша дейност или област в живота бихте искали да влеете повече вдъхновение? Или вече сте превърнали някое рутинно занимание в необикновено? Можете да споделите в коментарите. Ще ми бъде изключително интересно, а вероятно не само на мен. И да знаете, че бихте ме зарадвали, ако се абонирате за подкаста. Очаквайте в следващия епизод Вдъхновение на повикване. Вие бяхте с възможното невъзможно. А аз, Йорданка Иванчева, ви желая окрилени дни и вдъхновение във всичко, с което се заемете. Ценете хората, които ви помагат да видите в себе си способности, за които сами не сте подозирали. И бъдете вие самите от тези хора за другите.